Започвам с една история, която се е случила преди много време. При великия композитор Моцарт отишъл един човек и го попитал как да прави гениални симфонии като него. И Моцарт му отговорил: ами много лесно, почваш да пишеш кратки ноти, след това ще пишеш канцонети и с времето, ако ти се отдава, ще започнеш да пишеш симфонии. Човек се поизнервил, му казал: как така, аз съм на 20 и няколко години, от 10 години се занимавам с музика, вие от 9 годишен пишете симфонии, как ми отговаряте, че ще трябва толкова бавно да тече процеса ми на ставане на гениален композитор? И Моцарт му казал: да, така е, аз съм пишел 9 годишен симфонии, но никога не съм питал как. Казвам се Добрин Добрев и по професия съм телеком консултант. Иначе съм също така пътешественик, човек, който търси, развива се. Изключително много се интересувам от личностно развитие. Наскоро с приятели правим и обучения по личностно развитие. И винаги ме влеча от това да откривам силата в човека и това, че всеки един човек има своята рядка уникалност и би могъл да я проявява и по този начин да се свързваме. Днес ще си поговорим за това, че всички значими събития излезат случайни и за вътрешното намерение. Искам да разкажа една моя лична история. Още от много малък много ме влече идеята за пътуването и за това, че ми се иска да пътувам на кораб, на самолет. И това ми се виждаше много далечно и невъзможно. С годините отраснах в едни сравнително бедни години и нашите нямаха пари. И винаги това изглеждало много далечно и невъзможно. До момента, в който не започнах работа и след като смених една работа с втора и срещнах хора, които вече пътуват като консултанти, аз самия реших да го опитам това нещо. И след известно време подготовка за скока, направих този скок на това да имаш не повече от 3 месеца договор по проект и да нямаш абсолютно никаква сигурност. Но това нещо вкара в живота ми финансова независимост и изключително разнообразни пътувания и запознанства с хора. Днес съм пътувал в повече от 40 държави по света. Стигнал съм до местенца като най-северната точка на Европа, като екватора, Танзания, Уганда и Кения в Африка, фьордите на Норвегия и Северното сияние, Перу и Мачу Пикчу, Индия, в южната част Шри-Ланка и още десетки местенца по света, които всяко едно от тях ми е дало по нещо. Давам си сметка, че до всяко едно място, което отивам, откривам хора, които са много различни от мен, но в същото време ме обогатяват и на някакво ниво ме свързват с самия мен. И си давам сметка, че на тези места откривам и себе си. Когато отида и на другия край на света, пак нося взимам себе си с мен и всъщност това е едно откриване на себе си. Друга история, която се случи съвсем наскоро и която за пореден път описва случайните събития, беше едно пътешествие до северна Норвегия тази зима, което започна с закъснял полет на човек, с който щяхме да пътуваме. Полета от България закъсня, в резултат на което се изпусна връзката за Осло за Норвегия и това обърка тотално плановете, пък планът всичко беше навързано перфектно. В кораб, самолет, всичко трябваше да се случи точно по време и това вкара с невероятно много напрежение и от идеята защо сега се обърка, защо се получи така. Но за няколко часа успяхме с помощта на самолетните компании да промениме полетите от Амстердам до Осло и да се купи нов полет от Осло до Тромсио, което е най-северния, по-голям град. В момента, в който се озовахме там с 3 часа закъснение от първоначалния план, се оказа, че кораба е на пристанището, а пък идеята беше да тръгне няколко часа по-късно в полунощ. И просто решихме да си оставим багажа и оставяйки си багажа се преоблякохме.
И това време беше достатъчно кораба да тръгне. Това беше пореден момент, в който нещата се объркаха, защото вместо разходка из града бяхме на кораб няколко часа по-рано. И в момента, в който се качихме на палубата, след серия от умора, фрустрация, видяхме сиянието. И няколко минути след като кораба беше тръгнал. И това беше едно доказателство, че някой път, когато имаш намерение за нещо, нещата се подреждат по възможно най-перфектния начин, независимо, че часове по-рано е изглеждало напълно объркано и не е имало никакъв изход. И това беше едно доверие към намерението и към това, че когато човек се довери, че има нещо по-голямо от него, живота и Вселената и Бог, и както и го наречем, което ни води, тогава нещата наистина се получават и се получават много по-прекрасно. Тук искам да изложа една концепция, свързана с намерението и с това, че преди да възнамерим да правим нещо, е хубаво да си дадем отговор на въпроса защо. И когато можем да отговорим няколко пъти на въпроса защо и да усетим тази сила отвътре, която ни кара да свършим нещо, тогава имаме истинското намерение в себе си. Като стъпки в намерението, първо да решиме да се появи като идея, като мисъл. Следващия етап е да се появи желание. След това се появява едно изгарящо намерение, което ни тласка напред. И след това следваме тази страст. И в трудните моменти, защото по пътя на постигане на всяка една мечта, човек среща трудности, е добре да се връщаме към този момент, който ни е накарал да тръгнем по този път. Защото това ни дава сила, това ни зарежда. И това ни помага в тези моменти да продължим. Лично за мен това беше пътя, по който тръгнах, за да търся смисъла. Началото беше с книгите, след това премина към семинари и групи за личностно развитие. И така се докоснах до различни практики, като индиански церемонии, йога, медитация, които ми даваха зареждане и ме свързаха с моето висше аз или с моето истинско аз. За мен лично начина на израстване включва това да се погрижим за всяка една част. Защото всеки един човек има прекрасни идеи в себе си и всеки един има в себе си и силата да ги реализира. Има една прекрасна мисъл, че не се появява желание в някой, без да има ресурса да го осъществи. Но е нужно да се погрижим първо за своето физическо тяло, за това да се яде чиста храна, да се пие чиста вода, да се храним с молитва, с благодарност. Всичко това, което прави усвояването на храната много по-прекрасно. Ежедневната практика също е нещо, което дава много енергия. Независимо дали това ще бъде йога, ставна гимнастика, тайчи или нещо друго. За всеки човек работят различни неща. Но ежедневната практика е нещото, което дава енергията, за да продължим в деня, в осъществяване на намеренията. И това, заедно с съня, дава достатъчно енергия на физическото тяло. След това имаме своето ментално тяло, което е добре да зареждаме с позитивни мисли и с книги, които ни интересуват. По този начин се развиваме. За мозъка, за менталното тяло изключително важен прогрес е, така че когато мозъка не усеща прогрес, той се усеща застой и тогава се поражда напрежение. От това, че просто нищо не се случва. След това е естествено необходимо да се погрижим за емоционалното тяло, което е изключително важно. Ние всички хора сме емоционални същества и за нас е важно да храним емоционалното си тяло. Храненето на емоционалното тяло става с положителни емоции. Но тук има нещо също изключително важно, което е свързано с получаването на... с изчистването на емоциите от миналото. Всеки един от нас има задържани емоции от детството, когато са ни казвали не плачи, не се смей, тихо. И всички тези обусловености на миналото и задържани емоции донасят до това в тялото да има много натрупана емоция, която ни пречи да изразяваме себе си, да изказваме неща, а и често пъти се пораждат напрежения и дори и болести.
А начина на изчистване на емоциите е когато в медитация човек пусне емоцията да премине през него и приеме, че тази емоция е нещо минало. Има една прекрасна практика, която беше дадена от инките на едно прекрасно пътуване с моя приятел Жоро Христов в Перу. То се казва Пътя на Кондора. А Кондора по своя тип е лешояд. И когато отива до своята плячка или до това, с което се храни, първо кръжи наоколо и обикаля, да се убеди, че няма никаква опасност. След това се стрелва надолу и много бързо отива към мястото. И когато е убеден, че си е свършил работата напълно, отлита и никога повече не се връща там. И преходът, който беше направен, е идващ от мъдростта на инките, е това, че когато има някаква много силна емоция и травма от миналото, можем да отидем там и да се гмурнем без никакъв страх в дълбочината на тази травма, докато сме сигурни, че сме живели напълно, сякаш е сега. И след това да си тръгнем с идеята, че тази травма вече да я гледаме с дистанция от миналото, че тя вече е преминала и никога повече няма да се връщаме там. И просто ще гледаме на това нещо като на урок, на необходимото нещо в живота, за да израстваме. И за мен част от трудностите в живота са били точно с тази цел, защото почти е доказано научно, че ако няма земно притегляне, нямаше да има високи дървета. Както и може би ние нямаше да съществуваме на тази земя. Така че това, което някой път ни спира, доста често ни помага да растем. Това, с което искам да продължа, е една концепция, която ни помага да започнем от най-важното. Когато имаме някакво намерение и някаква мечта, е най-добре да започнем с края. Да си представим, че вече сме там и да усетим как наистина се чувстваме, ако наистина сме там и сме го постигнали. Това ни дава възможността да видим тази невидима нишка, която ни свързва с бъдещето и с този момент на осъщественото желание и да извървим този път стъпка по стъпка. Защото винаги, когато се появи желание, в главата се появява и този вътрешен саботьор, който започва: нямаш време, нямаш възможности, нямаш пари и всички останали причини, както и всички обусловености от миналото и всички заложени в обществото мисли, че това е трудно, че това не се прави от всеки. А всъщност тръгването по пътя към мечтата е свързано с ясното намерение, че аз искам да съм там и аз ще направя всички възможни усилия. Аз винаги, всеки един човек, във всеки един момент прави най-доброто, на което е способен. Просто е да си дава сметката, че увеличаването на вътрешния си капацитет чрез работа над себе си и грижата за всички тела му дава възможността да се приближи до мечтата. И тогава срещам подходящите хора, подреждат се събитията в моя живот, така че мечтата ми да се сбъдне. И стъпка по стъпка имам шанса да стигна до мечтата. Ако тръгна с всичките оправдания и причини да не стигам до мечтата си, най-вероятно тя ще си остане като едно добро пожелание. И освен това, концепцията, тя на английски звучи много простичко, be do have, това, че нещата започват от това, което аз съм. Нещата в моя живот, събитията в моя живот отразяват това, което аз съм. Защото ние сме човешки същества. Ние сме human beings. Ние не сме това, което правим. Не сме и това, което имаме. Ние сме това, което сме. Това, което е вътре в нас. И това е първата стъпка. Следващата стъпка, естествено, когато решим кои сме и какво искаме, е това да преминем към действия. Тези действия най-добре да идват отвътре. От нашето сърце, от нашата истинска същност. Тогава тези действия са много по-хармонични и тогава ни се получават нещата много повече с лекота. Естествено, идва и моменти на трудности. Това са моментите на израстване, това са моментите, които ни дават следваща стъпка. Следващия етап, естествено, след това е да преминем към това да имаме нещо. И това идва едва след като сме имали ясното намерение и след като сме подкрепили намерението с действие. И обикновено, когато имаме мечта, тя е или да стигнем до някакво място, или да имаме нещо в живота си. Така че обикновено точно това е пътя. Пътят на постигането. Освен това,
за мен лично винаги е важно да е ясно, че намерението ни дава посоката. И ако аз имам намерение да направя около светско пътешествие, но обиколя 20 държави, това ще е успех само по себе си. Тоест аз се награждавам и си благодаря за стъпката, която съм направил. Защото тя ме отвела до много по-далеч от там, където съм бил. Аз не се състезавам с някой друг, а се състезавам с себе си. И когато правя стъпка, която ме води до много по-далеч от там, където съм бил преди година, преди 2 години или преди 5 години, това за мен е голям прогрес и голям напредък. И това е достатъчно, за да си благодаря. А не е нужно да имам нещо написано и ако не го постигна, това да ме съсипва. Естествено, това да го напиша, това да го нарисувам или това да го изрежа от списание и да си го сложа на едно табло на желанията, са неща, които биха помогнали. Защото един от най-бързите материализации на нещо, това е плана. Това е първо да го напиша. Тогава се появяват и трудностите, тогава се виждат и някои детайли, които е нужно да бъдат изчистени. И това носи яснота. А яснотата винаги помага за постигането. И това, което е моето послание към всички, е, че силата е във всеки един от нас. И силата е това, което ни води. И когато имаме яснота, когато имаме намерение, постигаме целите си и постигаме нещата, които сме си поставили. И човекът, който най-много може да ни помогне на първо място, сме самите ние. И затова искам да завърша с едни прекрасни думи на суфи поетът Руми, който казва: никой никога не ме е отричал, освен самият аз. Никой никога не ме е обичал, освен самият аз. И никой никога не ме е виждал, освен самият аз. Благодаря ви.